Здравейте! Отново съм под селската сянка. Днес реших да запиша едно кратко видео за това как аз използвам семките на пъпеша за направата на растително мляко. Правя това видео за хората, които не знаят, че семките на пъпеша са ядливи, доста полезни и могат да се използват като се разбият с блендер, след това се изцеди и да консумират течността под формата на мляко. В магазините има доста такива растителни заместители на млякото, като соево мляко, бадемово, лешниково, оризово, овесено. И понеже август месец е сезона на пъпешите, преди няколко дена бях в село Българево, а село Българево и района е известен като, поне за мене, меката на пъпешите. Там се отглеждат едни от най-хубавите и вкусни пъпеши в България. Затова нека да ви покажа как аз приготвям това растително мляко от пъпешени семки и от какво имаме нужда, за да си го приготвим сами вкъщи. Ето и около 5 кг български пъпеш, цедка, купа и блендер. Това е необходимо. Семките от пъпеша вече са в блендера и само добавям малко вода, колкото да могат да се разбият. Около 200-300 мл. И разбиваме за около минута, за да стане добре разбито. След като сме разбили, прецеждаме. Цедката ми е с отвори около милиметър. Имам по-финна, но тази за мен е достатъчна. Въпреки че остават малко груби частици, малко фибри, по-точно. Разбърквате, докато изцяло се отцеди течната част. Обичам да използвам всичко максимално, изцеждам с ръка и остават само най-грубите частици. Така всичката течност е в купата. Ето, след прецеждането остава доста гъста течност. Ако искате, може да добавите вода допълнително. Цвят, който леко оранжевее. Може да добавите канела в последствие или какао, последител като мед, стевия, ксилитол и други по-съвременните последители без калории или с много малко калории. Аз предпочитам да го пия натурално, както си е. Даже ще пробваме в момента. Чудесно. Много вкусно. Съвсем лек сладък вкус с аромат на пъпеш. Растителното мляко от пъпешови семки е доста пълноценна напитка. Семената съдържат мазнини, белтъчини, минерали, калий, магнезии, които са много полезни за работата на мускулите, на сърдечната дейност, на нервната система, различни антиоксиданти и други микроелементи. Затова, ако
нямате кокошки да им давате попешеното семе на тях. Вместо да ги изхвърляте, правете си растително мляко от семките на пъпеша. На здраве! Ах!